АЕЦ Козлодуй прекратява договора с Русия за доставка на ядрено гориво. Фатален ли ще е преходът? Това ще разберем от Явор Куюмджиев. Добър вечер и добре дошли. Господин Куюмджиев, е тук един резонен въпрос. Добър вечер преди всичко. Ние едностранно ли го прекратяваме? Да. Този договор? Доколкото разбрах, тогава да. Тогава грози ли ни арбитраж? Не. Трябва ли да платим неустойка? Не, мисля, че такава ситуацията в този конкретен договор. Той подлежи на предоговаряне и не е срочен, доколкото аз знам. В смисъл, дори няма изискване за определен срок години да се доставя това гориво. Обаче има друг един проблем с това влагане преди няколко дни на американското гориво. Тоест, проблемите са няколко. Но един от основните проблеми е, че по този начин руснаците вече отказаха да спират гаранцията за употребата на блоковете до края на живота им. Ние се надяваме те да работят съответно до 47-49 година, 5 и 6 блок. Такава е сметката. Такава е сметката. Имаме едно принципно съгласие на главния конструктор, направено при последната модернизация 17-19 година съответно. Пак казвам за 5 и 6 блок, която казва, че те могат да работят още 30 години от този момент. Тоест до 47-49. Сега други въпрос е, че когато наближи края на срока, в който те имат лиценз, този лиценз е 10 годишен. Съответно, 27-29 година лиценза приключва. Горе-долу до година ще трябва да започне централата процедура по издаване на нов лиценз за нови 10 години. 37-39 още веднъж за 10 години. И тук настава един интересен тънък момент. Как ще продължим живота на тези блокове без участието на руснаците? Възможно ли е това? По принцип е трудно, но е възможно, защото трябва да се обърнем към украинците за помощ, защото те преди доста отдавна, не сега, прекратиха всякакви отношения с руските производители на гориво и съответно главните конструктори на техните блокове. И успяха ли да се справят с тяхната АЕЦ? Сами си разработиха методология, в която сами си продължават живота на блока. Всъщност, продължаването на живота на блока, може би малко да обясним, правят се едни недеструктивни тестове, се наричат, на различните системни компоненти в цялата, особено главно в първи контур, където е ядрения остров. Правят се измервания на дебелината на реактора, правят се тестове на наляганията в различните тръбопроводи и така нататък. И всички тези резултати от тези изпитания и тестове се подготвя един доклад, който се дава на Агенцията за ядрено регулиране. Агенцията за ядрено регулиране разполага с капацитета и с специалистите да каже да, окей, или не е окей. До сега не сме го правили без руснаците. И ако каже не е окей, агенцията тогава какво? Има ли такъв риск? Има такъв вариант. Вчера или днеска финландският ядрен регулатор спря един от финландските блокове заради повреда в турбината, така че това са нормални неща. Смисъл, това е функцията на ядрения регулатор на всяка национална държава, да бди за ядрената безопасност. Нали сещате, че ако примерно реактора, стените са му изтънели и не може да съхранява ядрената реакция вътре, колко е опасно, затова няма компромис. Ако има такива проблеми, те ще бъдат докладвани, блоковете трябва да спрени. Но не вярвам. В смисъл, този сценарий е нереален за нас. Но кой е реалният сценарий? Реалният сценарий е наистина да работя до 47-49 година. И този проблем без с руска поддръжка, да поискаме помощ от украинците. Точно така. Ние се надявам, че в някакъв момент ще развием и собствен капацитет от познание и опит, за да можем сами да си правим продължението на блока. То изисква време това, за което изисква време, да. Изисква време, изисква наличието на много специалисти, но смятам, че ще се справим с това продължение. Другия проблем, който възникна с това гориво, новото, предстои да видим как ще се представи. Тъй като първите версии на американското гориво за тези тип централи ВВР-1000 имаха много дефекти. Само, мисля, че сме си говорили с вас, примерно в чешката атомна централа Темелин, която е единствения брат-близнак на
Козлодуй в Европейския съюз. Там срещнаха трудности. Първите 10 години централата не можеше да дигне капацитета си на 70%. Та няма опасност, пак казвам, но имаше проблеми с горивото, които те не можеха да я подкарат, в кавички, разбира се, на пълна мощност, от което загубиха много пари. Били могло ние да следваме този сценарий? Ами не, сега следващото... Имаше проблем после в следващата версия на горивото в Южноукраинската атомна централа. Там третия блок заради така наречения бананов ефект се заклещи една от казетите се заклещи в реактора и трябваше за около година да спрат, докато успеят да извадат и да продължат наново. Но сега и всички уверяват и Агенцията за ядрено регулиране категорично потвърди, че новата версия на американското ядро, първо, е безопасна и второ, е много по-добра от предишните версии, т.е. не би трябвало да има проблем. И ние да нямаме съмнение в тази констатация? И да имаме съмнение, и да нямаме съмнение, то вече е свирено. В смисъл, горивото е вътре. И ще видим. Аз се надявам, всичко ще бъде наред. А цената, господин Куюмджиев, това, което чух от Валентин Николов, била горе-долу сходна. Тази на американското и тази на руското гориво. Така е. Не, разликите не са колосални. В крайна сметка горивото е много малка част от цената на горивото, е много малка част от крайната цена на електричеството, което произвежда атомната централа. Дали разлик, дали ще бъде примерно 14,1% или 13,8% от крайната цена, не е от особено голямо значение. И се надявам, че наистина няма да има проблеми с американското гориво. Мисля, че така ще бъде. В крайна сметка, зад разработката му стоят десетилетия труд на така, върхови специалисти. Не е нещо елементарно и да се произведе. И властта каза, това ни прави независими. Не прави независими. Истински независими бихме били, ако... Независими от Русия. Така, да. Но истински независими сме, ако имаме възможност да правиме търгове за горивото. Както, примерно, пак ще дам пример с Чехия, но той е най-близък до Козлодуй. 2001-2002 година, съответно, първи и втори блок на Тамелин бяха заредени с американско гориво. Изкараха 10 години, защото такива бяха условията на тогавашния търг. 2011 и 2012 година направиха нови търгове, които ги спечели Русия, руската компания Твел. 2021-2022 година, когато изтекаха 10 годишните договори, те отново направиха търг. И на който сравняваха цена и качество на горивото и до 2031-2032 година чехите ще продължат да използват руско гориво, просто понеже при тях правилата се спазват. При нас истински независими бихме били, ако правим търгове. Може ли да си го позволим това справене на търгове? Можехме да си го позволим, а не го направихме. Защо? Трябва за да бъдем зависими ли? Това ли ни казвате сега? Сега станахме зависими от американците. Така, това ви питам. Така е, очевидно, в смисъл. Очевидно имаме много ясен политически подход. В смисъл едва ли не си представям как... Да не казваме, че посолството се обажда на министър-председателя, но министър-председателя и министър на енергетиката разпорежда така ще стане и това е. Нямаше търг, нямаше нищо, просто американско гориво за пети блок. Добре, преди бяхме зависими от Русия, сега сме зависими от американците. Да, ще станем още по-зависими с оглед на това, че по същата логика пак... Сега за 7-8 блок ще ви питам и за американската банка. Може би в този ред на мисли. Точно, командно-разпоредителна сделка. Правиме 7-8 блок на Козлодуй с американска технология. Пак ще стане досаден. Чехите обявиха търг за два нови блока, на които се явиха 4 компании. Американска, корейска, френска, китайска. Американците бяха отстранени от търга. Останаха китайците също, поради причината, че техният реактор няма лиценза в Европейския съюз. И в търга продължиха корейци и французи. В смисъл, американците не бяха способни в този търг, който би чешката компания ЧЕС, да кажат срок на строителство и цена. Ние също не знаем нито срок, нито цена. Но вече сме взели решение, че ще правим такава технология. Малко каруцата преди коня. И имаме една цена, но вие много пъти сте казвали, че тази цена не е релевантна. Аз не знам каква е цена. Някой да е казал цена. Цената е 14 милиарда за 7-8 блок. Това е няколко пъти. Долара. Няма как да стане. Нали? И това сме си го говорили. Тук единственият подобен проект, почти завършен, след 30 години мъки и усилия, струва 30 милиарда долара до този момент. Аз е идентичен. Два блока Westinghouse в централата Vogel в
Джорджа. 30 години строителство, 30 милиарда евро, долара. Тоест, защо тук да бъде по-различно? Добре, това са доказани разходи, това са публична информация, не е нещо, което да си измисля. А относно финансирането от Американската банка за внос и износ? Това е абсолютно нормално. Винаги в такива големи проекти съответните експортни банки на съответните държави дават кредит на инвеститора, който да се връща с някакъв дълго дълъг период на изплащане, за да подкрепя местния си бизнес. Сега това, което аз чух от министъра е, че Американската експорт-импорт банка или Exim Bank ще даде кредит не само за американските доставки, ами и за други доставки, което е необичайно, но е положително за нас. Добре, това казвате е стъпка в правилната посока. Да, категорично. Защото с тази подкрепа ще го има това 40% българско участие. Дали ще за което финансира... твърди властта, сега просто да разберем. Не мога да си представя как точно ще стане 40%. Когато правихме на времето Белене, бяхме изчислили, че възможностите на българската индустрия са да покрие 30% от строителството на атомната централа, като главно могат да направят строителството, грубото строителство, стоманобетонните. От тази нататък технологично в България никой не може да ти направи парогенератор или съответните... Съмнявате се в тези 40% български участие? Съмнявам се. Няма как да бъдат набрани. От какво? Няма откъде да дойдат. Освен, пак казвам, строителството, което могат да изпълнят български фирми. Специфично е, но изпълнимо. Добре, казахте преди малко Белене. Сега ясно ли, че ще го продаваме това оборудване? Аз нямам никаква идея какво се случва и защо въобще тръгнахме в тази посока, но очевидно геополитически е такава заповедта. И ние пак не... от посолството ли? Ми предполагам, не мога да знам. Но винаги си задавам въпроса, като се замисля на тази тема. Украина, която е във война с Русия, може да построи атомна централа с това оборудване. Унгария, която е член на Европейския съюз, може да построи атомна централа с руско оборудване и с участието на руснаците. Айде, в Украина руснаците няма да участват. А ние не можем. Е, това не мога никога да го разбера. Както и не мога да разбера как 6 милиарда, защото това беше цената, която беше фиксирана преди години наистина, за достояването на два блока в Белене, да се сравни с 14 милиарда да приемем, че ще се струва. И как 14 милиарда е по-малко от 6 милиарда? И никой не пита кога ще се извърнат, каква ще бъде цената на гориво, на електричеството от тази централа. А тогава ни разнищваха. Говореха, 100 лева няма да се изплати никога. Сега а то е ясно ли дали го имаме пълното оборудване, когато да, говорим 90, за Белене? Да, над 90% от оборудването за ядрените острови на двата блока е там. Защото и това е тема, която дори вашите колеги от БСП повдигат. Казва, че е било пълно оборудването. Не е пълно, но много малко липсва. Вижте, то в атомната централа има 4 основни видове групи елементи. Едното е ядрения остров, другото е турбинния остров, третото са системите за контрол и управление, четвъртото е самото строителство, петото е горивото. Всъщност, те са 5 елемента. А ако хванем първи елемент ядрения остров, там има над 90% от оборудването е там. Произведено, купено, докоставено. Що се отнася до турбинния остров? Нула. Нищо няма, защото не беше ясно до край кой ще доставя турбините, генераторите и цялото останало оборудване. Същото важи и за системите за контрол и управление. Имаше идеи да бъдат френско-германски, но това отдавна заминала тема. Предполагам, че няма да се върнем към нея, освен ако нещо геополитически не се обърне рязко внезапно, но не вярвам. Имате ли идея, господин Куюмджиев, откъде ще вземем пари, за да покрием тези липсващи във фонда за сигурност на електроенергийната система? От бюджета, вероятно, предполагам. Всъщност от нашите пари. От една и съща бездънна кацали. Бездънна, тя не е бездънна, обаче... Уви. Да. Между другото, аз искам да разсея... Защото те друго... са за 450 милиона, ще станат около 550 милиона. Така че да не се месец повиши цената на тока. Според КЕВР, тока за бита поскъпва средно с проценти 4 от 1 юли, а не с 20-30%. Така е, ако се намерят тези пари и бъдат платени на фонда. Ако не бъдат намерени и не бъдат преведени на фонда, ще възникне една дупка, която пак ще бъде покривана от бюджета, но по-нататък и пак с нашите пари. Но между другото, ясно ли, че ще бъдат намерени тези пари? Аз не може да, няма как да ме питате мене. Аз
трябва да питате министъра на енергетиката, министъра на финансите, министър-председател. Никой не казва откъде ще дойдат тези пари. Този въпрос е да задаван от колеги журналисти месеци наред. То няма много. То не от сега тази тема. И с вас ме го коментирали. Така е, то няма къде други досега на бюджета да дойдат. За да не се поскъпне с 10, 15, 20% цената на ток, точно така че да изкара хората на улиците. Финални думи за това. Точно така. Финални думи, господин Куюмджиев. Финални думи, аз искам да избягаме от темата, че видите ли това с атомно отработеното ядрено гориво било много опасно. Изобщо и седа и гледам как някакви хора викат. Знаете, първо ще решаваме проблемите. Проблема на отработеното ядрено гориво е решен. Как? Ами имаме си така нареченото хранилище за отработено ядрено гориво или ХОК. В този ХОК или се слагат едни контейнери, специално произведени за отработеното ядрено гориво. Те са си като мини реактори, които имат срок на експлоатация 300 години. И нещо повече, отработеното ядрено гориво нарочно се нарича така, а не ядрен отпадък, защото това е суровина за бъдещите атомни централи. Има разработки, които това гориво в един определен момент ще го вложат отново в изработката на електричество. Да не се притесняват хората, има изобщо какво някакви... да го правим. И най-голямата... Да, това е тема, която също я поставяме тук. Да. Най-голямата глупост е, която дигнаха пиар, че щели сме да загробваме в Странджа или в Троянския Балкан ядрени отпадъци. Няма такова нещо. Има къде да го съхраняваме. 300 години са. 300 години. Я Камила, развинявам се за уличния език, но наистина няма никакви опасности. Тези неща са решени. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. И аз благодаря. Явор Куюмджиев пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.